Организаторите на хазартни игри от разстояние, чрез интернет или телекомуникационни средства, независимо дали са със седалище в България или в друга държава от Европейското икономическо пространство, трябва да спазват българското законодателство при предлагане на услугите си на българска територия и на български потребители. Това е един от основните моменти в новия проектозакон за хазарта, който беше одобрен от Министерския съвет. Предвиждат се и по-високи глоби за организиране на незаконна хазартна дейност до 3 милиона лева. Подробностите в материала на Радостин Любомиров. Новият закон за хазарта беше точка първа при дискусиите за борбата с черното тото и нелегалната хазартна дейност, които стартираха още в края на миналата година. Промените, предложени от комисията, оглавявана от Калоян Кръстев, вече регламентират и условията, при които у нас могат да се провеждат хазартни игри и залози върху спортни събития в интернет. Едно от основните изисквания пред приемащите залога компании е да извършват географско локализиране на IP адреса на лицата, желащи да участват в игрите. Това ще помогне на ГДБОП и прокуратурата, които през 2010 не успяха да завършат разследването върху 8-те мача у нас, подадени като сигнал от УЕФА като съмнителни заради необичайно високи залози. Тогава от компаниите отказаха да предоставят информация за лицата, залагали за тези двубои. Друг важен момент в новия закон са завишените санкции за организиране на хазартна игра без разрешение. Глобите започват от 20 000 и стигат до 3 милиона лева. Имуществените санкции пък могат да достигнат до 5 милиона лева. Игрални зали и казина вече не могат да бъдат разположени в близост до училище или до социална институция за деца без родители. Игралните зали трябва да разполагат с минимум 50 места, ако са в населено място с над 500 000 души. За по-малките селища с над 50 000 човека население местата трябва да са 30, а за най-малките минимум 15. Законът определя и минимална площ от 2 квадратни метра за игрален автомат. Целта на това окрупняване е тези игрални зали и казина да излезат от кварталите, от жилищните квартали. Постоянно получавахме чрез Комисията за хазарт и аз като финансов министър коментари, че в момента по действащия закон се позволяват сравнително малки игрални зали за хазарт, които са близко до спортни площадки, до детски домове, до училища и така нататък. И по този начин се създават условия в сегашния закон на ранно пристрастяване към хазарта. Новият закон задължава организаторите на игри от разстояние да имат интернет страница със свои данни и правилата на играта. Забранява се рекламата на хазартни игри, но се допуска обявяване на реда за участие в тях и на резултатите.